Всички неща бяха много интересни, но до сега най беше интересно да анимирам. Да се науча да анимирам, защото не съм пробвала преди. Най-много се гордея с това, че успях да разбера как работи Photoshop. По принцип работя на много по-simple програми, но ми беше много помощ да се науча реално как се работи с нещо, което е стандарт в индустрията. Най-предизвикателна беше работата в екип, но някакси успяхме да се справим с това. Да, определено бих се върнал, понеже мисля, че ARC предлага реална помощ от хора, които работят в самите професионални области, към които искам да се насоча. Мисля, че е много от помощ. Бих го посъветвала определено да се запишем, защото опитът е много полезен. Освен това, ако човек търси да си попълни портфолиото, със сигурност тук може да намери начин.